Бъдни вечер наближава. Баба мисли, тиквеникът е ясен, ама ябълки има. Та ще стане и баница с ябълки, штрудел, както му викат младите. На бъдни вечер месо няма. Бързане няма, само печката бърза, защото е стара. Ябълките са настъргани, сурови, защото ако ги готвиш предварително, после баницата става на компот. Киселички, зимни, не от лъскавите. От ония, дето стоят в мазето и чакат реда си. Слагаш захар, да не е кисела годината. Баба винаги слага малко повече. Кой ще яде постно и кисело? Канела, щипка, орех, ако има. Ако няма, пак става. Гриз малко. Че ябълките пускат сок повече от хората на празник. Корите са фини. Не ги мислиш много. Мажеш солю, слагаш плънка, навиваш. Бавно, бъдни вечер не търпи нерви. Редиш в тава, една до друга. Да са близо, като хората около масата. Фурната загрява, баницата влиза, а къщата започва да мирише на ябълки и канела. И на «Ей, сега ще сядаме». Баба маха с кърпа им, готово е, ама ще почака. Днес всичко чака. На масата вече има боб, сарми, пита и тази баница. Не е за показ, не е за спор, а за да има нещо сладко в постната вечер. Режеш парче, коричката хрупка. Отвътре, меко и топло. И тогава си казваш, баба пак е мислила правилно, а у вас какво има на бъдни вечер? Тиквеник, баница с ябълки или и двете? Светли празници от рецепторник,